Здравейте и добре дошли! PowerMax България отново е тук. Бяхме на едно доста интересно офроуд събитие, което се проведе в Велинград през изминалата седмица. Там наистина имаше ни уникални автомобили, които ще може да видите и в кадрите, които успяхме да заснемем. Обаче едно нещо ни навя на мисълта: може ли дизеловата добавка да направи джипа по-бърз? Дай малко газ, ама дай малко напред. Днес ще тестваме нещо много интересно, а именно дали няколко дизелови добавки могат да подобрят времето на ето този джип по едно офроуд трасе. Но нека да не говорим повече, а да скачим в джипа. Ще се спуснем сега до началото на трасето, за да може да ви покажем откъде ще тръгнем. Има и леко техническа част в него и къде ще финишираме. Първият тест, който ще направим, ще бъде без никаква добавка и след това вече минаваме към интересната част, а именно ще ви покажа какви добавки ще използваме днес в тестовете, които ще бъдат офроуд тематика. И това е нашата отправна точка, откъдето потегляме право нагоре. Има значително изкачване и лека техническа част. В един завой сме поставили едно препятствие. Ще тестваме две добавки. Едната е спрей, който почиства цялата смукателна система, MAF сензори, турбо, общо взето навсякъде, откъдето минава въздуха. И след това ще сложим добавка в горивото и е именно Cetan Booster. Знаем, че когато караме офроуд или на пътя ни трябва мощност, така че днес ще изпробваме точно тези две добавки. А сега нека ви покажем и част от трасето. Както видяхме, трасето не е толкова типично офроуд, а по-скоро трасе за бързина, но понякога в офроуда ни трябва и бързина. И 3, 2, 1, старт! Ето е техническата част тук с балата. Да не я ударим. Вау! Поднесе малко задницата. Правяме се към финиширащата точка, бич флага на PowerMax и стоп! Мисля, че дори и без добавка се представихме добре, но това беше теста без добавка, а нека сега преминем и именно към дизел фюел апликатор спрей или спрея, който почиства цялата смукателна система на автомобила. Сега и ще ви обясня как се използва той. Първият продукт, който ще тестваме днес, дизел фюел апликатор спрей на PowerMax. Какво прави продукта? Почиства EGR, почистваме турбина, почистваме MAF сензор. Все неща, които са важни и за вървенето, и за разхода на гориво. Какво е необходимо да знаем преди да използваме добавката? Разклащаме спрея около една минута и след това започваме да пръскаме през въздушния филтър, като е хубаво да сме го махнали и него. Някой трябва отвътре да държи обороти около 2000, за да може добавката да свърши правилно своята работа. Ще демонтираме въздушния филтър, през който ще пръскаме от фюел апликатор спрей. One eternity later. От тук автомобила дърпа своя въздух. Това тук е MAF сензора, турбина и EGR. Всичко това ще бъде почистено с продукта на PowerMax. Сега ще ви покажем нагледно как се случват нещата. Оператора ще поддържа 2000 оборота, а аз ще пръскам с спрея. Нека започваме. Вече сме почистили цялата смукателна система, почистили сме MAF сензора, почистили сме EGR и турбината. Нека стартираме да видим какво време ще дадем сега. 3, 2, 1, старт! Моментално мога да усета, че турбината реагира доста по-бързо, отколкото преди почистването и най-вероятно ще дадем
значително по-добро време. Ето го и финиш флага на Power Max. 3, 2, 1, топ! Това мисля, че се получи по-добре, отколкото тестовете без добавки. Стигнахме видеото вече по средата, така че ударете един палец нагоре и да ви разкажа малко и за следващия продукт, който ще сложим в джипа, а именно Cetan Booster на Power Max. Какво прави добавката и защо е хубаво да се слага не само на джипове, а на всеки един дизелов автомобил. Повишаваме с нея цетаново число на дизеловото гориво, съответно редуцираме разхода на гориво и усещаме повече мощност или повече конски сили в автомобила. Но нека не говорим само колко са хубави добавките, а реално да ги поставим и под един тест. И сега, след като сме сложили добавката, трябва да сложим и дизелово гориво. Тук няма бензиностанция наблизко, обаче имам в тубата, като всеки един истински офроудър, трябва да съм подготвен, така че сега ще сложим и малко дизелово гориво, за да може добавката да се смеси правилно. Ето е тубичката. За да може да направим всичките стъпки правилно, сега доливаме и дизелово гориво, за да може добавката да се смеси правилно. Изтръскахме горивото вече в резервоара и нека сега минем вече и към финалния тест и да видим какво време ще дадем. Почистили сме вече цялата смукателна система и сме обогатили дизеловото гориво. Сега остава да изтестваме и да видим за какво време ще се качим отново отгоре до знамето. 3, 2, 1, старт! И мисля, че наистина дадахме вече най-доброто време, на което бяхме способни. Усеща се почти моментално ускорението от автомобила посредством почистването, което направихме, и обогатяването на дизеловото гориво. Ето го и отговора на въпроса, който всички ние се питахме: може ли дизелова добавка да направи автомобила по-бърз? Отговорът е да. За още такива интересни видеа последвайте ни, споделете ни и ударете по един палец нагоре.